Вие гледайте, аз ще си говоря. Това, което исках да занимая днес всички, които сте тук, е парадоксът. Колегите преди това от ВИАС показаха много парадокси. Аз самия в театъра се занимавам предимно с парадокси. Идеята на режисурата, поне така както разбирам аз, е да овладее парадокса и да намери хармонията в него. Така че това, което видяхме в първите две презентации, силно ме впечатли. Предполагам, че колегите ще намерят хармония в тези парадокси, които ни представиха. А пък аз самия бих искал да ви кажа, че съм се опитвал да взривявам някакси театралното общество именно с парадокси. Това е един спектакъл, който се казва Ръгби. Доставих го в Народния театър именно с идеята да видя една спортна тема, една абсолютно различна динамика на театралната сцена в един такъв бастион, да речем, на класиката. В киното и във всичко, което съм се занимавал, съм търсил парадокса, но това, което ме е впечатлявало най-много, например, е парадокса на строителите. Един такъв парадокс има в Сливен. Сграда, която е построена и която е зазидан крана, който не може да се извади. Това няма да го забравя. Между другото има много такива парадокси, които ще са ви любопитни. Експозицията България на Длан всъщност роди, и това беше така енергията за творчество, която се случи от един такъв парадокс. Аз исках да направя идеалната България, което е много трудно. В моята експозиция в крайна сметка това беше идеята. Дали съм успяла или не, не знам, но търсейки начин да свърза културно-историческото наследство и днешния ден, това, което реализирах, е мобилния информационен кит. Какво значи това? Може би някой от вас е чувал. 3 мобилни оператора успях да ги събера и в рамките на 2 години реализирах следния проект. Над 50 сгради в центъра на София има едни табели, които може би сте виждали, може би не сте обръщали внимание, които само срещу 1 лев 5 минути слушате най-интересното, свързано с тази сграда. От архитекта, през събития и факти, любопитни, да речем, факти с сградата и така нататък, но това, което всъщност нас не интересуваше, беше не толкова да реализираме проекта, колкото да обърнем внимание на всички тези красиви акценти въобще в България. Това не е реализирано само в София, това е направено в над 10 общини. И се надявам, че от тук нататък, колеги архитекти, ако направите една хубава сграда, макар и модерна, тя може спокойно да влезе в този гид, защото всеки се пита какво е това, откъде, защо. И всички тези какво, защо и как могат да намерят отговор именно в този мобилен екскурзовод. Това са само част от обектите, които имаме в София. Средствата, които всъщност всеки един получил информация дава или 2 левче, отиват за сградата и по този начин всеки има шанс да даде своето левче за тази сграда, която обича. Или поне да направи нещо възможно. Това, което в момента представлява мобилния екскурзовод, е идеята глобално в целия Европейски съюз на всички летища в Европа да има такива мобилни кабини, с които, кацайки да речем в Рим, можеш безплатно да набереш и да чуеш информация за няколко обекта, да речем, да се запознаеш с историята и с смисъла на тяхното правене. В момента ни предстоят разговори с един от най-големите компании, Deutsche Telekom и Vodafone. Това, което искам само да ви кажа, че това нещо, реализирано по този начин, го няма никъде в света. Ноу-хауто, което американците в момента искат да купят, е именно това. В Вашингтон да има нещо подобно. Аз се обръщам към вас, ако имате някакво желание, в крайна сметка да го реализираме, нека който мисли, че може да помогне с нещо, да ми се обади след това. Веднага оттам искам да ви върна към един изключително интересен проект, който също около година ме вълнува. Това е така наречената природна библиотека. Всъщност започнах с реализирането на проекта, възстановявайки такива стари къщи. Това е част от мой чифлик, в който всъщност аз заварих едни срутени сгради, които сам, абсолютно сам, без никакво усещане за архитектура, условно казано или знание, започнах да правя и да възстановявам тези постройки. Резултатът е следния, че аз се опитах да направя един духовен център, в който каня всички вас на едно диво място,
не тук в София, не между тези парадокси, които видяхме, а едно решение, което ви предлагам, да излезете от тук, така някакси да стигнете съвсем далече, да отидете от това, което бихте могли да получите в София, т.е. това не е много лесно да бъдеш там, да останете насаме малко с природата, да изгледате един спектакъл, ето тук някъде, между тези къщи, между тези чешми, абсолютно сами. Значи това е чифлик, около който няма нито една постройка. Има ток, има вода, има всички екстри на цивилизацията, но всъщност е едно самотено място, което търси привърженици, единствено и само знанието и изкуството. Това, което всъщност искам да ви покажа, ето това е проекта за библиотеката, така че надявам се, че много от вас, които имат доста по-добри идеи, разбира се от мен, ако искат да помогнат, с удоволствие. И накрая искам да ви разкажа една история за Орсън Уелс. Тя се казва "За розата и за пепелта". Един студент, който иска да превръща всичко в злато. Отишъл при един студент и казал, при един професор и казал: "Професоре, за вас се говори, че вие може да превръщате всичко в злато". Той казал: "Не е вярно.